Всяка снимка, която някога сте правили, е 2D. Но реалността не е 2D. Запознайте се с камерата, която улавя самата реалност. Това е PortalCam, първата истинска пространствена камера. Тя сканира, улавя всеки ъгъл и пресъздава цели светове. Ето къде става наистина впечатляващо. Вашето виждане вече е реалност. Вижте как улиците се разгъват в 3D с текстури, светлина и контекст. Преглеждайте кадри, тествайте всеки ъгъл върху дигитални сетове, още преди първия снимачен ден. После, влезте в безкрайни светове. От същото студио. Всяка история. Всяка локация. Целият свят е вашата сцена. Ето вашия портал към безкрайни снимачни площадки. Защо да показвате къща, когато можете да споделите дом? Вземете своя PortalCam, направете обиколка и вижте как пространството оживява. Дайте шанс на клиентите да си представят живот тук, от всяка точка на света. Вашите обяви вече не са просто снимки, те са изживявания. Споделете света с едно кликване. Разстоянието вече не е пречка за интереса. Ето вашия портал към всеки дом мечта. Превърнете всяко място във ваша игрална площадка. Истинските локации се превръщат в светове за игра. Състезавайте се по реални улици. Всеки ъгъл на земята вече е ваша игрова сцена. Ето вашия портал към безкрайна игра. Някои моменти са твърде ценни за обикновени снимки. Те заслужават да бъдат запазени в пълнота. Години по-късно вижте отново онзи ден, вижте радостта в очите си. Усетете топлината. Точно както е било. Споделяйте моментите с любимите си хора. Отново и отново. Ето вашия портал към вечността. Портал към първата истинска пространствена камера. Свържете се с нас. Topomatics, официален представител на X-Grids за България. Повече може да научите на страницата ни topomatics.com.